Давайте, говорете. Давай, бати, коте. Май, близко май, голям майстор от някой хора тук. От математики беше. Гледай как харак. Ето, сега е малко ти много знаете ендара. Виж, кирката изкривих. Ето толкова ще му пусна на Христос. Бай. Не се смей, чо, сивна. Виж, аз съм ли бе? Мангизай към за маската, обаче почива само. Какво става тук с кирката, чичо? Айде, карай колесо на хората. Какво ще карам колесо? Няма да стира да Я досата. Няма да стира Дола. Да, ма виж какво ти правя в момента, виж какво ти правя, клип. Ама аз ти правя в момента. Снимам те как хвърляш, чуше? Снимам те как хвърляш ключките и вечер всичко се показва на чичо. Си гладен, не си ял хляб? Днеска. Еди, кашкавал. В момента те снимам всичко показвам на чичо, ето. Това е видеоклип. Кажи му, че си гладен, не си ял днеска. Котарак, няма да се ебаш! Чуш котка? Пияр кажи му. Няма да се ебаш, като да почнат хората цигари, да почнат хората тук пари за ядени. Само ти ли? Какво се ебаш тук ми чета? Луди ги направи. Дай на цигара, дай ми наши дет. Дай ми на кафе. Дете се еба, не си за един ден сега, сега като са 20 години ме лъжиш. Не, ама той тук плаща Донче, бе. Донче ми плаща. Няма се ебаш тук. Тате, деха билиентата, татко. Дей татко, да ни хабилента. Да, хабига. Да, ма, леле, мале, стига сте си. Леле, мале, ти ми стрели край ли си? А мушката прилива ли? Омай върши. Стоп! Давай, бе, продължай. Няма ли? Няма. Айде, ще ти взема една кола. Айде, клип, вечера ще го пусна. Ама ме интересува. Давай, вечера ще го пусна, айде. Мотели да знам ти цели. Айде, леле, мале, стига сте си. Леле, мале, ти ми стрели край ли си? А мушката прилива ли? Омай върши. Джис. Нямам зъби, кома снимаш, момче.